Екшън петъци с Уесли Снайпс, BTV Екшън. Значи, признал съм те, това го правиш най-добре за вечеря. Кое е това? Резервацията у Хепи. Да боднем в Хепи. Добре. Има моменти, когато нямаш право да боледуваш. Капитане, имаме нужда от помощ! Особено когато всички разчитат на теб. Тогава вземам мощно лекарство. Терафлу, усилена формула. С трите си активни съставки, Терафлу ти помага бързо да се почувстваш добре. Терафлу, усилена формула. И отново съм в играта. Терафлу връща силите при простуда и грип. Терафлу е лекарство без рецепта за възрастни и деца над 12 години. Преди употреба прочетете опътването. МТЕЛ. Генерален спонсор на Българската федерация по ски. МТЕЛ. Мога ли да възбудя вашия интерес по един належащ въпрос? Защо има балончета в аерошоколада LZ? Когато шоколадът е в контакт с човешкото тяло, то е подложен на интензивен процес на топене. Малките балончета в LZ стимулират той да се топи много по-бързо от обикновения шоколад. А така удоволствието е още по-голямо. Ако е шоколад, защо да не е аеро? LZ – шоколад с атмосфера. Ти се радваш. Аз също. Ти заспиваш. Аз не. Аз съм сърцето ти. Сърцето никога не почива и идва време да се погрижим за него. За първи път Ацетизал Кардио предлага концентрация от 75 мг. Таблетки, щадящи стомаха при продължителна употреба. Ацетизал Кардио. За здраво сърце. Лекарствен продукт без лекарско предписание, съдържа ацетилсалицилова киселина за възрастни. Преди употреба прочетете листовката. Екшън петъци с Уесли Снайпс, петък, 22 часа. Един мъж и добре да живее навлиза в средната възраст. Ясно. Пенсионираш се. И всичко се променя. Сега го мразя повече. Какво? Внимавай! Видях се задника в огледалото. И как беше? Лошо. Време е за равносметка. Щом стигнеш определена точка, трябва да спреш. Гледайте Рей Романо в премиерния за България сериал «Мъже на средна възраст». В събота и неделя от 16 часа единствено по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление. Когато актуалното се променя всяка минута. Когато те интересуват фактите. Научавай всичко ново, случило се в последните 60 минути. Бързо, точно, ясно. Чуй в движение BTV новините с всички гледни точки. На всеки кръгъл час. Само по BTV Радио. 101 и една причини да слушаш. Те надушват лъжата, разпознават измамата, имат инстинкт на ловец. Време е по следите на истината да тръгнат хрътките. Събота и неделя от 20 часа само по BTV Action. Този януари, ако става дума за беззаконие, те го създават. После връщат реда. Те са не просто спецове. Те са най-добрите. И нещо все ги бута към ръба. Във филмите през януари. Повече от емоция. Екшенът започва в 10 вечерта.